Тайната на биоенергията. Що е биоенергия? Какво представлява тя? Обикновено я свързваме с екстрасенсите. Когато се спомене за биоенергията, веднага в съзнанието ни изплува и екстрасенс. Поне за мен е така. Или по-точно беше така. Приоритет на хора и животни ли е, или я притежават само хората? Ако я притежават само хора, то приоритет на всички хора ли е, или е приоритет само на специални личности? Знаем, че хората, които я използват, са по-специални за нас. Това е разбираемо, защото правят неща, които ние, нормалните хора, в кавички, разбира се, не можем. Той това ги прави по-специални. Човек дали е специален или не, зависи от способностите му. Различните му умения от тези на останалите хора го правят различен от тях, т.е. по-специален. Какво по-специално притежават хората с биоенергийни способности? За да се отговорим на този и други подобни въпроси, трябва да разберем какво всъщност представлява биоенергията. Как се образува? Как се появява тя? За да разберем това, мисля, че е най-добре да разгледаме момента на сътворението на човека. Това ще ни помогне да разберем в по-големи детайли как се е появила човешката жизнена система и в каква последователност се появявали нейните съставни. Защото ще се запознаем с събитията така, както са били. Къде може да намерим информация за това? Разбира се, в Божието Слово, т.е. Библията. Единствено Библията претендира за Божие Слово. Няма никоя друга книга на земята да претендира за това. В първата книга на Библията, във втората й глава, и там в 7 стих, е описано сътворението на човека. Наистина кратко, но ясно и разбираемо. Цитирам дословно. И Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и човека стана жива душа. От този стих разбираме, че живата душа всъщност е живия човек. Тоест, живата душа е синоним на живия човек. Ако обърнахте внимание при сътворяването, са налице 3 компонента. Първият е пръста, вторият е жизненото дихание и третият е живата душа. Първият компонент, който Бог е направил при сътворяването на човека, е било физическото му тяло. Той е използвал за материал пръста, взета от земята. От нея е взел необходимите му за целта химични елементи в необходимото му количество и пропорции, за да направи с тях всички анатомични органи на физическото тяло и течностите, които го обслужват. След като физическото тяло е било напълно създадено, то не е оживяло. На него му е липсвало още нещо, за да стане живо. То до този момент е било само подбрани химични елементи от пръста в бъдещата форма на живия човек. За да оживи физическото тяло и да го направи жив човек, Бог вдъхва в носа му жизнено дихание. Един друг превод на този стих гласи дихание на живот, а друг оживотворяващ дух. Едва след като Бог вдъхва в ноздрите на току-що създаденото физическо тяло оживотворяващ дух, физическото тяло придобива жизнени способности и става жива душа, т.е. жив човек. От тук разбираме, че живият човек се появява от комбинацията между физическото тяло и оживотворяващия дух. Самостоятелно, нито физическото тяло, нито жизненото дихание са адекватни представители на живия човек. Това е много важно да се знае, затова ви моля, запомнете го. То ще ви трябва за бъдеще. Какво е съдържало жизненото дихание, за да може да оживи физическото тяло? Възможно е жизненото дихание да е съдържало някаква
някакъв специален божествен елемент. Възможно е чрез него да е бил предаден специален вид енергия. Такава енергия, например, каквато открива Франц Антонио Месмер и барон Райхенбах, която обяснява много компетентно великия славянин Никола Тесла. Това аз не мога да твърдя. Но нещото, което мога да твърдя със сигурност е, че жизненото дихание е напълнило белите дробове с въздух и е раздвижило кръвта, в резултат на което се получила разлика в налягането на кръвта преди и след сърцето. Това налягане е отворило клапите на сърцето в физиологична последователност, благодарение на което през него е преминала кръв, вследствие на което автоматиката му се е задействала и кръвоснабдяването не след дълго време добило нормални стойности. Физическото тяло преди оживотворяването му е наподобявало на нов часовник, на който е била навита пружината, но все още не е работил. За да заработи му е било необходимо само едно съвсем леко задвижване на махалото. Това незначително движение го правило полезен. Без него часовника не можел да работи. Човекът оживява чак след вдъхването на жизненото дихание, т.е. след обогатяването на кръвта с кислород и въглероден двуокис и раздвижването й по кръвоносната система. Както знаете, въглеродният двуокис поражда желание за дишане. Без него автономният процес на дишането е невъзможен. При оживяването човека идва в съзнание. Съзнанието е критерий за неговата жизненост. Това значи, че при оживяването му се появяват всички необходими анатомични органи, видими и невидими, които изграждат и определят човека като самостоятелна жизнена единица. Това значи, че се е появила и биоенергоинформационната система, при условие, че тя е била предвидена в плана за направата на човека. Както знаят някои от вас, аз съм изследовател на човешката същност. Изследвам човешката реалност. Като такъв съм и биоенерготерапевт. Биоенерготерапевтичният метод ми помага много в изследователската ми дейност. Чрез него правя изследвания както на хора, така и на животни. От личен опит знае, че биоенергията е анатомичен орган на всяко живо същество. Без нея не може да съществува нито един биологичен обект, защото истинското съществуване на биологичните обекти се осъществява всъщност извън физическите им тела. Биоенергията е анатомичен орган и на човека. Без този орган човека също не може да съществува, защото, както вече казах, истинското съществуване се осъществява извън физическото тяло. Физическото тяло само създава част от условията за съществуването на биологичните обекти. На този въпрос няма да се спирам сега. На тези, които се интересуват, от него ще кажа, че съм го разгледал и описал доста подробно в книгата си «Диагноза и лечение на нервно-психичните и душевни състояния». След като вече знаете, че биоенергията е анатомичен орган на човека, трябва да разберете и как се появява тя. Нека да се върнем отново към момента на сътворението. Обърнете внимание на изключително важния момент от сътворението. Съзнанието и биоенергоинформационната система на човека се създават едновременно с раздвижването на кръвта. Те се създават едновременно с раздвижването на течностите и въздуха в организма и благодарение на тях. Когато скоростта на кръвообращението и въздуха е била 0, то и наличието на биоенергоинформационна система е било равно на 0. Когато течностите и въздуха започнали да се раздвижват, то и биоенергоинформационната система на човека започнала да се изгражда. Когато кръвообращението набирало скорост, то и биоенергоинформационната система се изграждала. Когато кръвообращението добило нормални стойности, то едновременно с него и биоенергоинформационната система завършила изграждането си. Тя е била напълно завършена, когато
клетките се заредили максимално с енергия и започнали да излъчват максимално интензивна енергия, информация за себе си. Излъчването на информацията от клетките достига на известно разстояние от физическото тяло. Излъчването на тази информация е постоянно, денонощно, непрекъснато, докато е жив човек. Колкото е по-голяма енергията в клетките, толкова излъчването достига по-надалече от физическото тяло и обратно. Колкото е по-малка енергията в клетките, толкова излъчването им е на по-късо разстояние. Колкото клетките са с по-малко енергия, толкова са по-нежизнени. Колкото са по-нежизнени клетките, толкова е по-голяма възможността им да заболеят. Когато клетката спадне под определен жизнен минимум на енергия, необходима за самоподдържането й, тя умира. Отлично заредените с енергия клетки излъчват силна информация за себе си. Те създават плътно и голямо биополе. Колкото по-здраво е физическото тяло, толкова по-плътно и голямо биополе създава и обратно. Колкото е по-плътно и по-голямо биополето, толкова по-здраво е физическото тяло. Биополето обхваща цялото физическо тяло, подобно на пашкул. Колкото е по-голям и плътен този пашкул, толкова е по-добре защитено физическото тяло. В много големите градове по света, там където условията за живот са много лоши, жителите им имат малки и рехави биополета от порядъка на 40, 50, 60 см. В България най-често срещам биополета с размери от 2-3 метра. Има някои индивиди, които са с полета 13-14 метра, но те са рядко, за съжаление. Йогите като цяло са с големи и плътни биополета. Адам навярно е бил създаден с поле от няколко стотин метра. Неговото поле е било не само голямо, но и изключително плътно. Приличало е на непробиваем щит. За какво служи биополето? Биоенергията. Както вече казах, биоенергийното поле е всъщност излъчваната информация от клетките за самите себе си, т.е. информацията за цялото физическо тяло на известно разстояние от самото него. Биоенергията има няколко предназначения. Едно от тях е да предпазва физическото тяло от чужди полета. Има полета, които влияят позитивно и такива, които влияят негативно. Биополето има за цел да предпази физическото тяло от негативно въздействащите му полета и да регулира степента на положително влияещите му положителни полета до сила, която му е полезна. Всеки биологичен обект носи своя собствена, специфична биоинформация, която само той притежава. Тази информация не трябва да се смесва с чужда, с изключение на случаите, например, когато му се повлиява положително от биоенерготерапевт. Чрез тази си информация индивида се идентифицира във Вселената. Ако по някакъв начин някой индивид приеме нежелана, чужда негативна информация, ще преживее криза. Кризата ще бъде толкова по-голяма, колкото по-различна е чуждата информация и колкото повече се отнася до жизненоважни органи или системи. Неща, излъчващи негативна информация, която влияе лошо на човека, са геопатогенните зони, земните полюси, медикаментите, почти всички видови хранителни продукти, неструктурираната положителна вода, почти всичкия въздух, от който се възползва човечеството, отрицателно заредените погледи и мисли и много други. Друго предназначение на биополето е да приема космична енергия. То трябва да я приеме, трансформира и предаде на физическото тяло. Биополето всъщност се състои от 6 фини. Колкото подобни, толкова и различни субстанции. Те са разположени едно след друго и едно върху друго, като се започне от физическото. Ще ги назова по име последователно, като започна от първото, което е най-вътрешно и започва от физическото тяло, и стигна до последното, което е най-външно и се намира най-далече от физическото тяло. Първо, етерно. Второ, астрално. Трето, ментално или мисловно. Четвърто, каузално или причинно.
5. Будхическо. 6. Атмично или тяло на духа. Тези информационни субстанции се наричат фини тела. Всяко едно от тях има строго определено предназначение. Биоенергоинформационната система служи още и като средство за поставяне на диагноза и за извършване съответно на нужната корекция. От нейната информация може да се разбере състоянието на физическото тяло. Тя отразява дори най-малките отклонения от нормата на физическото тяло. Тези отклонения, за които даденият индивид може никога дори да не разбере. Тя информира твърде често за бъдещите проблеми в физическото тяло години напред. Всяко финно тяло си има свой централен енергиен център. Чрез тези енергийни центрове се изразяват състоянията на финните тела. Чрез изследване на енергийните им центрове може да се постави диагноза и извърши корекция на съответното финно тяло. Какво би станало, ако биополето беше с постоянна, с непроменяема форма? Представете си, например, Адам с неговото няколко стотин метрово поле. Когато е общувал с някой, той е трябвало да бъде на по-голямо разстояние от този човек, отколкото е била сумата на полето му и полето на този, с когото е общувал. В конкретния случай на няколко стотин метра плюс още толкова. Това, разбира се, би било несъвършенство на творението и практическо ограничение за общение. Представете си общението между Адам и Ева. Осъществяването на съпружеските задължения. Как биха могли да се осъществят от такова разстояние? Бог е съвършен и създава себеподобни творения. Той е създал биополето на човека с възможност за огромна еластична деформация. Предполагам, че всички знаете какво е еластична деформация. Само ще припомня. Еластичната деформация е тази деформация, която позволява заемане на изходно положение или форма след прекратяване на въздействието. Добър пример за еластична деформация е пружината. Когато я натиснем, тя се свива, а когато я пуснем, тя заема отново първоначалното си положение. Биополето е подобно на земното магнитно поле, което като еластичен щит предпазва Земята от външни влияния и най-често от слънчевите изригвания. Когато до него достигнат силни слънчеви изригвания, то се свива към земната повърхност, а когато слънчевите изригвания намалеят, то заема отново нормално положение или такова, каквото му позволи да направи слънчевото налягане. Във всеки един момент то се нагажда според зависи от силата на външното налягане, с което е атакувано. Биополето може да се сравни още с детско балонче, което е обвило физическото тяло. Когато два индивида се доближат един до друг, допирните повърхности на биополетата им се деформират и достигат до крайния си предел – кожата, но те не се пукат и няма дупка между тях. Така информацията, която се съдържа в биополетата им, се остава в тях. Кой може да работи с биоенергията? С биоенергия може да работи всеки човек. Това е така, защото биоенергията е анатомичен орган на човека и респективно всеки я притежава. Не всеки човек може да работи с един и същи ефект. Това е така, защото силата на излъчване на биоенергия и по-точно на някои жизненно важни видове енергии, съпътстващи биоенергията, които не са известни на широката общественост, на всеки човек е различна. Като изследовател, работещ в тази насока, ще ви разкрие една тайна. Човека има фабрична настройка за интензитета на излъчване на биоенергия от различните части на тялото му, както и фабрична настройка за излъчване на съпътстващите биоенергията енергии. Както вече казах, които не са известни на широката общественост. Той има фабрична настройка за излъчване на биоенергия и от ръцете си. Всеки здрав човек излъчва силна биоенергия от ръцете си и малко съпътстващи биоенергията жизненоважни енергии. Всеки болен, който вследствие повреда в мозъка си е придобил дарба да работи с биоенергия, има слабо и рехаво биополе
и излъчва значително количество от съпътстващите биоенергията жизненоважни енергии. Биополето му е станало слабо и рехаво, вследствие на големия разход на излъчване на жизненоважните енергии, които съпътстват излъчването на биоенергията. Излъчването на силна биоенергия е добро, защото то всъщност не е точно енергия, а биоинформация на клетките, излъчвана от самите тях за себе си на известно разстояние от физическото тяло. Силното излъчване на жизненоважните енергии извън физическото тяло е лошо, защото последното остава без тях, вследствие на което му се намаляват жизнените способности. Много болни хора излъчват голямо количество жизненоважни енергии от ръцете си. Излъчването на тяхната енергия е неконтролируема. Те въздействат много силно на болните и усещат много осезаемо проблемите им. При тях ефектът е много силно изразен в сравнение с този на здравите хора, които упражняват биоенерготерапевтична дейност. При изследванията се забелязах, че всички болни хора, работещи ефективно с биоенергия, имат проблем, свързан с увреждане на мозъка. Тези проблеми са най-често причинени от катастрофи, по-малко от изключително силни емоционални преживявания и още по-рядко от други причини, като тумори, например. Забелязах, че когато се появи биоенерготерапевтична способност у някой индивид вследствие на травма в мозъка, се появяват едновременно с нея и други способности. Обикновенно, заедно с биоенерготерапевтичната способност се появява и ясновидството и набожността. Такива индивиди започват да усещат не само болестите на хората, които се намират недалече от тях, но и да виждат тяхното минало, настояще и бъдеще. Всичко това става без да влагат някакви усилия за това. То просто им се получава. Те започват да говорят много за Бог, но не изпълняват нарежданията му. Подходящ пример за това беше Вера Кочовска. Тя имаше и биоенерготерапевтични способности, и ясновидски, и говореше често за Бог. Тя говореше често за Бог, но не вършеше волята му. Огромните средства, които бяха събрани от фондацията й, изчезнаха. В кавички, разбира се. Тя казваше за тях: "О, не искам да се спомням за това. Мъгла ги обви. Бяха много пари." Тя разкриваше толкова трудни неща, а да не може да разбере къде са парите на собствената й фондация, ми се струва неправдоподобно. Ако най-силната ясновидка за времето си не може да разбере къде са отишли парите от фондацията й, то кой друг може? Вера Кочовска придобива тези си способности след мозъчна травма, причинена при автомобилна катастрофа. Малко преди да започна изследователската си дейност в тази насока, имах различно от сегашното си мнение по въпроса. Аз симпатизирам на адвентистите от седмия ден, т.е. на така наречените саботяни, и предишното ми мнение беше изградено вследствие на техните разбирания. Ще ви помоля да ми позволите да се отклоня малко от основната тема, за да коментирам разбиранията и вярванията им, като силно се надявам това да бъде полезно за вас. Адвентистите твърдят, че въздействието с биоенергия е дяволска работа, както и ясновидството е дело на дявола, т.е. спиритизъм. И че дявола не може да предсказва бъдещето, както и не може да чете мисли. Те вярват също, че дявола е най-висшето творение на Бог. Адвентистите вярват в това, защото е казано от Елън Уайт, или познатата ни още като Елена Вайт, която се счита от тях за последния пророк, изпратен от Бог, за да подготви църквата си за последното време на човешката история. Ясновидството е известно на широката общественост от времето на появата на човека. Аз установих, че някои хора с увредена мозъчна дейност могат да четат мисли. Защо дявола като най-висшето творение на Бог не може да чете мисли, а някои хора, и то с увредена мозъчна дейност, могат?
Защо считат адвентистите, че е спиритизъм четенето на чужди мисли, след като знаят, че дявола не може да чете чужди мисли? Какъв спиритизъм и ако не е дело на дявола? Спиритизъм е само тогава, когато има намесен паднал ангел. Защо дявола не може да предсказва бъдещето, а някои хора, и то с увредена мозъчна дейност, могат? Защо да се счита от адвентистите ясновидството за спиритизъм, след като се вярва, че дявола не може да предсказва бъдещето, понеже знае само миналото и настоящето? Те твърдят, че бъдещето е известно само на Бог. Ако това е така, как тогава някои хора, и то само хора с увредена мозъчна дейност, могат да предсказват бъдещето? Защо да се считат ясновидците за медиуми, т.е. оръдие на падналите ангели за предсказване на бъдещето, след като самите паднали ангели не могат да им го кажат? Съветвам тези, които поддържат такова мнение, да разсъждават със собствения си разум, а не с чужд. Защо да се считат за спиритични биоенерготерапевтичните способности на човека? Само за това ли, че не се докосват двата обекта? Всеки, който се гледа във Вселената, ще види, че там нищо не се докосва и въпреки това се държат едно за друго. Слънцето не влияе ли на всички планети от Слънчевата система, като ги притегля към себе си от толкова големи разстояния? Слънцето държи Земята в обятията си от 150 милиона километра разстояние. То влияе на плането-астероида Плутон на разстояние от 8,4 милиарда километра. Пръстените на планетата Сатурн са прецизно изградени от безброй свободно летящи камъни. Кое не им позволява да напуснат местата си? Имат ли някаква твърда връзка с планетата Сатурн? Не. Знаем ли какво ги държи? Не. Това, че не знаем каква е причината за тези неща, прави ли факта по-малко реален? Не, разбира се. Фактите са си факти, независимо от това дали можем или не можем да си ги обясним. Твърде много членове от Адвентната църква имат биоенерготерапевтични способности, включително и от най-високо управленческо ниво. На никой ли не му прави впечатление, че тези и подобни други способности се появяват известно време след мозъчна травма? Адвентистите, наравно с другите хора, не са защитени от мозъчни травми. Процентното мозъчно увреждане на адвентистите е еднакво с това на неадвентистите. Твърденията на Елън Уайт не се покрива с действителността. Аз направих необходимите изследвания на Елън Уайт по нейната снимка и установих, че самата тя е имала много сериозен проблем с създаването на условия за нормалната си мозъчна дейност. Едната й ръка е била парализирана напълно, а другата наполовина. Инервацията на кръвоносните съдове в основата на врата и врата й е била далече недостатъчна. Като резултат от това, кръвоснабдяването на главата и кръвооросяването на мозъка й е било много под нормалното. Намаленото кръвооросяване на мозъка предизвика намаляване на жизнеността му, вследствие на което обема на засегнатите гънки на мозъка се намалява и се образува по-голямо междугънково пространство. Подобно явление се наблюдава и на земната повърхност при засушаването й. Тогава се образуват пукнатини. Последните са толкова по-големи, колкото е по-голяма сушата, т.е. колкото е по-малко водоснабдяването й. За да премине електрически ток, който обслужва мозъка, през по-голямото междугънково пространство, е необходимо или да се увеличи напрежението му, или да се увеличи честотата му, или и двете. На помощ на такива места се отзовават и глиите. Глиите са другите клетки в мозъка, освен невроните, които имат поддържаща функция на невроните и техните връзки. На местата, където има повишено процентно количество глии на неврон, означава, че там нещата не са както трябва. Някои жизненоважни центрове в мозъка на Елън Уайт
за да се справят с работата си, преминали на по-висока резервна честота на опериране. Вследствие на това и се е отворило изключително много петото око. Формата на отварянето на петото око е подобна на фония. Здравословните проблеми на Елън Уайт са подобни на тези на Ванга. И двете са имали силно блокирани плексидни нерви. Последните отговарят за жизнеността на горната част на ръцете, раменете и кръвоснабдяването на главата. Изследвах и Ванга. Тя е имала силно отваряне на третото око, на две нива. Едното обхващало голям спектър и е било слабо изразено и се намирало от периферията до към центъра, а другото се намирало в центъра и малко до него и е било много силно изразено. Визуалното му изразяване наподобява по формата на централния светлинен сноп на съвременен фар от автомобила BMW. Обърнали ли сте внимание, че когато котката се поотърка в стопанина си, на него му става по-леко? Котката намира най-болното място на стопанина си и ляга на него, след което на стопанина й му става добре. Това случайност ли е, спиритизъм ли е или е чиста физиологична биоенергия? Предлагам вие сами да си отговорите на тези въпроси, всеки сам за себе си. Когато човек обгърне с ръце голямо дърво или се опре гърба на него и постои така известно време, той усеща, че му става добре. Защо това е така? Разбира се, защото дървото има способност да поглъща негативни енергии от човека и същевременно да излъчва положителни от себе си към човека. Този феномен трябва ли да го разглеждаме като спиритизъм или да го разглеждаме като естествен процес, създаден от Бог? Оставям всеки сам да отговори за себе си. Когато някой човек легне по гръб, директно на земята, той усеща, че му става леко и приятно. Защо това е така? Това е така, защото земята има способност да приема от човека както негативните, така и излишъка от позитивни енергии и да му придава електромагнитен заряд с точно определена честота. Трябва ли този феномен да го разглеждаме като спиритизъм? Трябва ли земята да я определяме като медиум на дявола? Отново оставям вие сами да си отговорите на този въпрос. Всеки сам за себе си. Искам да ви попитам. Как мислите? Земята, дърветата и котките като биологични обекти ли трябва да ги разглеждаме? Мисля, че въпросът ми е логичен, защото всички те повлияват на биоенергоинформационното състояние на човека. Разбира се, че Земята не е биоенергоинформационен обект. Дърветата също, а само котките. Тогава защо всички те повлияват на биоенергоинформационното поле на човека? Те повлияват, защото имат способност да извличат от човека енергии, които смущават правилната му дейност и да му придават жизненоважни енергии. Жизненоважните енергии нито са биологични, нито са небиологични. Те просто са си енергии. Когато излизат от биологичен обект, се наричат биологични, а когато излизат от небиологичен обект, небиологични. Това иска да каже, че биоенергията и съпътстващите жизненоважни енергии са просто физични и информационни величини. И така в края на нашата лекция да обобщим. Кой може да работи с биоенергия? С биоенергия може да работи потенциално всеки човек, но не всеки може да чувства биоенергията с ръцете си. Чувстването на биоенергията е абсолютно задължително условие за биоенерготерапевта. Без това чувство той не може да се ориентира за количеството и качеството на негативните и позитивни енергии у пациента. Има рядко срещащи се индивиди, които дори виждат едно или повече финни тела от биоенергоинформационното поле на човека. Аз лично нямам тази способност, но достатъчно добре чувствам финните тела. И което е много важно, прекрасно се ориентирам в тях. А как да разглеждаме небиологичните обекти?
които влияят на биополето на човека, както вече споменах, земята, дърветата, минералите и други. Можем ли да ги разглеждаме като биоенерготерапевти? Да, аз мисля, че можем, защото в действителност наистина помагат на човека. Поставените им етикети не са чак толкова важни. Те наистина са биоенерготерапевти, само че пасивни. От минералите, например, Германия има рядката способност да излъчва повишено количество инфрачервени лъчи, които повишават температурата на тъканите в съседство с него. Самото повишаване на температурата, както се досещате, е лечебен ефект. Лечебен процес. По-точно. Лечебният ефект е особено изразен, когато се повишава температурата само в отделна малка част от тялото. Едно от многото разнообразни лечебни действия на биоенергията е лечебен ефект, получен в резултат на взаимодействието на биополето на биоенерготерапевта и това на пациента. При взаимодействието на двете полета се получава реакция, при която се повишава температурата на тъканите в пациента, които се намират в този обхват. Разбира се, повишаването на тази температура не е с градуси в повече, а само с десети и дори стотни. Но това е напълно достатъчно, след като е в малък участък от физическото тяло. Ако се повиши температурата на цялото физическо тяло, няма голям терапевтичен ефект. Но ако това се случи само в малък участък от него, лечебният ефект е голям за този участък. Навярно се спомните, че още Хипократ е казал: кажете ми начин да повиша температурата в тялото и аз ще излекувам всяка болест. И така, в този час разбрахме как се образува биоенергията, кои обекти я притежават, за какво служи и кой може да работи с нея. Тази лекция беше теоретична и увод към следващата. Следващата ще бъде с практична насоченост. Тогава ще ви покажа как се борави с биоенергията. Надявам се да съм бил достатъчно ясен по време на тази лекция. Дано сте разбрали това, което исках да кажа. Нека Божиите благословения да почиват над всички вас. Амин.